това е без значение. Затова е важното къде хората казват, не е важно колко време ще се виждате и колко време ще се заедно. Приятел си е приятел, брат, знаеш. Дай, бете ги тия кукуци тук. Аз ги събирам. Да мога да си Няма доста. Аз за това много мисля бонус. само да ги даваш. Човек се развиш. Приятели, То в принцип зависи от човека, братле. Ако хората си допаснат, няма нужда да се познават от 20 години. Ти такова, Разбираш. кажи ми сега ти. Точни хора и Кога си роден, коя дата? 13 юли. Чето. Ти, брато, ще наследиш нещо, разбираш, от наследство ще са парите. Наследство ще дадат парите. Мисъл, нещо ще наследиш или ще печелиш от тото или така нататък. Няма да от бизнес, викаш. Не, от бизнес ще има, ама за да почнеш този бизнес трябва да наследиш нещо. Четвъртата са хора, които винаги получават нещо. И по принцип ти страдаш винаги заради